Стига с микрофона! Отруби главата! Ръцете горе! Това е обир! Ти, за щанда! Води парите от касата! Бах ти крака, ченгета! Никой да не мърза! Ей, ти, какво правиш, бе? Не! Идиот! Спри да стреляш! Стой, полиция! Хвърли оръжието! Не, Ченге, ти го хвърли, иначе го гръмвам. Само да се повърнал! Без резки движения! Какво прави, бе, идиот? Ненормален ли си, бе? Не знам. Стори ми се, че мръднах. Не знам. Ти си мръднал, бе. Олигофрен, дай да изчезваме, докато не са дошли ченгетата. И прибери това челязо, че ще вземеш и мен да ме гръмнеш. Мамка му! Песен съм! Дай ми една цига! Това, стигри от кака тия бокуца! Мотни, че ми идва да те заколя като пиле! О, по-спокойно ли човек, за да докараш някой инфаркт? Добре, откъде ти ги вземе тези цигари? Аз не пуша! Бръкни в жабката, там трябва да има. На, трови се, що ми искаш. Сега сигурно много, че ми искаш. Ето, има и газ даже. Разкарай се от мен. Мамка, шибани цигари. Не, къде да гасиш, моля те? Дай да се дръпна и аз. Смутеняк такъв, защо не си му завързал очите, бе? Сега ще ни опише на ченгетата. Та ти да не смяташ да го пускаш. Мамка, може сега да го гръмнем, мята го кавката. Чиста работа. Вили махнал, ако обичаш. Огънчето може да падне. Сега се легава с това, да го гръмвай да си ходим. Гръмвай го и да си ходим. Слушай, копеленце, залепи си. Устата с това тиксо, иначе вместо него теб ще гръмна. Ясно ли е? Едва ли са ченгета? Не вярвам, тия обитация са реагирали толкова бързо.
ти, нито гък. Тая работа нещо не ми хареса. Тая кола беше пред магазина. Дай да изчезваме от тук. И тоя? За сега остава с нас, може да ни потрябва. Колко са? 1000 Заради тия 1000 кинта се набутахме в тия лайна. Копеле, разпилях парите, бе. Мамка му! Мамичката му, блокирали са пътищата. Здравейте, вие сте с радио RV. Аз съм какавируска, която по цял ден го друска. За съжаление, трябва да ви съобщя една неприятна новина. Преди около 37 минути в магазина на Пайтошо бе извършен обир. Взети са около 1000 тиксо и заложник. Има и 3 жертви. Обезглавен магазинер, полицай, братовчет на Бойко Борисов и съпруга на наркодилър. Момчета, предайте се. Полицията ви следва. А този поздрав от нас за вас. Мамка му, здраво сме затънали в лайната, които ти изсра. Съжалявам, не сте съжалявам. Ще съжаляваш ти и още как? Бах, ти тъпо качава. Ти бе, какво толкова ти е смешно? Защо не се предадете? Така или иначе сте обречени? Защо си мисля, че ако не млъкнеш, ще се търкаляш в собствената си кръв? Не, ти не си мислиш това. Много добре знаеш, че ти трябвам жив. На къде отиваш? Трябва да се скатаем някъде. Тега е средата на седмицата. Всички вили са почти празни. Оглеждай се за някоя подходяща. Как ще разберем коя е празна? Вече я разбрах. Грабвай го, аз ще вкарам колата в гаража. И прибери вестниците от почтата. Мамичката им ченгета. На косъм бяхме. Тая вечер ставаме тук. Утре на обяд ще се измъкнем с автобуса. Ами колата? И без това е крадено. Ставаме тук. Този, какво ще го правим? Оставаме го жив. Какво? Ти лут ли си? Нали вече знае лицата ни? Достатъчно трупове за днес. Връзваме го и го оставяме някой да го намери утре. Какво? Ти лут ли си? Пред малко пеш готов да го гръмнеш. Не ми ходи по нервите. Мамка му, тук сигурно има около 15 бона. А,
Ай, стига, бе, 15 бона. Толкова много пари в брой. За една сделка. Каква? Не ти трябва да знаеш. Доста хладнокръвно се държиш, като за заложник. Питам се, защо ли? Това да не са жената и децата ти? Да. Имаш хубаво семейство? Имах. Жена ти ми изглежда позната от някъде. Христо Петков, брокер недвижими имоти. Че как е в тая финансова криза? Справяте ли се? Горе-долу се справяме за сега. А! Кокъл! Това май е... Копали туп! Как може да ми кажеш прякора пред него? И извинявай, просто ми се изплъзна. Жената, кучетата мисля, че... Мамка ти! Ти не ставаше за нищо. Само да си гъкнал. Много тежон е нещастник. Но пък по пътя гледай какво намери. Страхотно. Уиски, искаш ли? Не. Значи, ти си Мюти Кокала. Известен с чути обир на кола инкасо. Не трябваше ли да си в затвора? Пуснаха ме. За добро поведение. Доста глупаво поведение, не мислиш ли? Макар че... не ми изглеждаш глупав. Но си паднал на доста ниско ниво. Да не кажа кокошкарско. Защо се си мисли, че искаш да се баваш с мен още от самото начало? Жалко, идираш ме добър човек. Изобщо не знам как се захванал с тези простотии. Не те ли е страх, че можеш да последваш съдбата на оня, оттатъка? Не, не ме е страх, че ще ме убиеш. Рано или късно всички умираме. Няма значение от какво. Защо ми звучиш като някой дървен философ? Повече ми е страх, че ако ме убиеш, няма да мога да свърши някакви важни неща. И какви толкова важни неща имаш да вършиш, философе? Съжалявам, твърде лично е. Готин тип си ти. Харесваш ми. А ти от какво се страхуваш? От какво се страхувам ли? Понеже ти беше откровен с мен, и аз ще бъда откровен с теб. Много се страхувам да не ослепея. Това е най-големият ми страх. Интересно. Баща ми беше сляп. Умря в ръцете ми, безпомощен. Не ме е страх. Толкова от това, че няма да мога да виждам, а че трябва да разчитам на някой. За всичко. Предпочитам да умра, отколкото да ослепея. Не искам да умра един такъв безпомощен. Слушай какво, Кокъл. Аз съм почтен бизнесмен. Предлагам ти следната оферта. Вземаш парите, започваш нов живот, мене ме пускаш, спокойно, няма да те издам на чингетата. Ще ги изложа нещо. За тях ти няма да съществуваш. И защо трябва да ти вярвам? Имаш твърдата ми дума на бизнесмен. Пък и ти знаеш доста неща за мене. Знаеш къде живея, знаеш, че имам дъщери.
Ако и това не ти стига, в задния джоб имам ключове. Те са от Мерцедеса, паркиран пред магазина. Може да му вземеш добри пари. Чак толкова пари ли изкарваш, че имаш и толкова скъпа кола? Съгласен ли си с сделката? Лягай. Моля? Лягай на дивана. Лягай, ти казах. Айде, по-бързо. Стой мирен. А ръцете? Сега мога ли да стана? Да. Значи си съгласен с сделката? Да кажем, че да. Налей ми едно. Дойде ли на себе си? Мамка му! Какво става? Нали се разбрахме? Спокойно, вързал съм те здраво. Това наистина е добро. Копанец е мръсно. Не ми се хили. Веднага ме отвържи. Попреш махни това нещо от главата ми. Само да те докопам. Мъртъв си! Си мъртъв. Така. Митко, кокал ли си? Бут ли си? Крик ли си? Това въобще не ме интересува. Имам работа. Нямам време да се занимавам с тебе цяла нощ. Първо, аз съм почтен бизнесмен и си спазвам договорките. Същевременно, мразя някой да ми се бърка в бизнеса. Като вас двамата с малоумния ви приятел. Почти да ми провалите голямата сделка. Тези 15 бона си ги прибирам, за да платя на шофьора да закара лъскавият Мерцедес, пълен с 100 кг кока в... Това мисля, че не те интересува. А тук е жена ми. Знаеш ли? Знаеш ли? А, знаеш ли? И какво от това? А знаеш ли къде е тя? Не, и не ме интересува. Мамка му. Сигурно лежи в някоя морга. Застреля на твоя малумен приятел в магазина. Кво? Идиот! Спри да стреляш!
И знаеш ли какво сега? Понякога страховете се сбъдват.